Здрасти, хора! Какъв ви си не е мотопед под наем. И сега ще минем през джунглите, за да стигнем до едни много готини оризища, терасирани, така че стискаме палци, защото тук движението е обратно. Сега, докато стигнем до въпросните тераси, ще ви дам няколко съвета как да не умреш в трафика на Бали. Първо, не се качваш на мотопед за първи път точно в Бали, в меката на всичките мотопеди. Тук майките си возят децата в кенгуру. Те са на по 6 месеца, на по 3, обаче седат в кенгурото пред гърдите на майката, докато тя кара мотопед. От детските градини ги взимат с мотопеди, на училище ги водят с мотопеди, гъмжат като мравуняци от всякъде. Първата стъпка е да не се качваш точно в Бали. Второто, което е в Бали, движението е обратно. Ще ми добре, карай в насрещното, обаче като караш насрещното, поне карай максимално в ляво. По този начин първо няма да пречиш на всички останали, който откъдето иска да те се обиколи. И второто, което е да изпреварваш, защото всички, които са в твоята лента, ти най-лесно може да ги изпревариш точно отляво. Момичето явно го е страх. Много приятно. Вижте какви хубави печици. Не, слеза, развързаха я. Не посмя милата да скочи. А не да скочи, ами да се полюля. А там има и някакъв за тролей. Кафе, гнезда. Уникално. Хората чакат на опашка да снимат на съпчицето. О, прекрасно място! Много се радвам, че дойдох до тук. Ето още една люлка от терасата горе. Там още едно сърце. Даже продължават да строят. Изключително добра идея е това, че са направили страшно много атракции, за да може успоредно много хора да се забавляват, а да не преживяването да се превръща в висене на опашка. Долу има ни тераски, където също се питам да стигна до тях, само че ще мина от другата страна.
Тук вече съм в храма Тирта Емпул церемонии, където се смята водата за свещена и хората идват да се изкъпат тук. И най-вече това, което виждаме, е да си измият главата и косата. Още малко кадри от храма, тъй като тук е много голям двор, който е изпълнен с техните традиционни постройки, но няма кой знае какво да ви снимам, така че това е достатъчно. Добре, дойдох на същинска обиколка на джунглата. Тук някъде трябва, ако се справя правилно и не се затрия, като гледам каква пътека, едва ли ще мога да се затрия, трябва да стигнем до един водопад. А след това, като продължа нататъка, пътеката трябва да ме отведе до някакво място за тези падащите дървета, според мене, които са, както ги има в парка с маймуните, който аз няма да отида заради маймуните. Пътят до тук беше изключително красив, обаче няма как да снимам докато карам. Имаше някои уникално хубави места, но реално аз частично ви снимам в момента на местата, където спирам. Това си е разходка из буквално джунглата. Чувствам много готино от водата пръска и децата тук. Сега трябва да се качиме там горе, което малко екзотично приключение. Определено днешния ден е наситен с емоции. Приключението продължава. Как се каже, та дивачката от джунглата. Покахонтас. Те стъпала ми бяха направили по-високи, щеше да е още по-добре. Обаче пред мен има една баба, която след като тя успя да се качи, ще трябва и аз да се кача. Важното е да си преследваш целите. В следващия басейн, който ще стигнем, казаха, че може да се къпеме. Естествено. Аз съм безбански. Тръгнах на една разходка. Оттам реших да отида на друго място.
След това на трето. Бамбуковата гора. Всъщност явно в нея. Трябва да дойда. А не в нея падащите дървета, където са при маймунките. Бамбук, бамбук. Много са хубави известа. Дани, понеже каза, че ако има природа, би ти харесало. Наслаждай се, миличък. Това е за тебе. Подарък. Има една кученца. И те тук местните се дразнат. И да видим и гъските или пътиците. Влизището. Човек не ми трябва да са. Еми, хубав е остров. Колкото по-диво. Толкова по-хубаво. Лудницата на новото мотори в Убуд, където е нон-стоп. Не е най-привлекателната част, но няма как да дойдеш до тук и да не видиш това култов град. Защото пък там е страшно много култура от към храмовете ми. Ето дворците и така нататък. Но тук се чувствам прекрасно. От тук стигнах с моторчето. Просто първо отидох да видя оризищата. От оризищата реших, че ще отида на това място със свещената вода. После реших, че имам още време. И сега, връщайки се към Убуд, исках да мина през този водопад. И по пътя има още един, който мога да спра да го видя. Хубавото е, че
се справям с интернета. От към това, че ползвам GPS навигацията. Реално съм си платила с един ап. Air Halo се казва. Кръста. Завиждам и на тази жена. Нямам представа каква е температурата, но от нейна гледна точка водата е прекрасно студена. Само че отдолу са яко камъчета. Аз не съм свикнала да ми бъцка. Така че да видим какво предстои и колко дълбоко ще стане нататък. Мега готино. Някой си е пробвал търпението тук. Я да видим колко по-тесно ще стане нататък, колко по-дълбоко. Реката продължава нататък, но табелата за екзита е насам. Със сигурност ще ползвам екзита. Но вече смятам, че палмите лекуват. Отиваш на място с палми и всичко ти става наред. По посока на палмите, следвайте палмите. Уникално изживяване.